Когато въвеждаха еврото преди доста години, живях в Германия и българският лев беше вързан за германската марка. Така че курсът беше един и същи, както сега и ние, когато влизахме. 1,95, така нататък. И там се случи долу-горе доста по-бавно, в смисъл тук много по-бързо се случи това закръгляне нагоре, но и там го имаше този момент и в рамките примерно на половин година или една година цените станаха почти двойни и дори местните се очудваха как примерно да речем с 100 марки са си пълнили една количка от веригите, хранителните, а после с 50 евро количката е наполовина долу-горе. И това се знаеше, че и тук ще стане, защото тогава аз го видях с очите си как стана това нещо. В Германия беше някакси по-финно направено. Там някакси през закръглянето на цените се получи този момент първия. После след около месец имаше един период, в който решиха пак да си ги направят цените на 99 или там 89. Там имаше едно вдигане. След това пък имаше от това нещо последваха пък данъците. Видяха, че и данъците трябва да бъдат закръглени. Като закръглиха и данъците, пак имаше едно вдигане на цените, пак се случи това нещо и пак ги закръгляха още веднъж. Тоест някъде около 4 пъти така вдигаха, постепенно, почти всеки месец. И долу-горе се закръглиха цените в тая посока. Имаше на някои пък такива абитации. На абитациите там, примерно, дето се продават и коли, да речем, бяха написани, примерно, да речем, 2000 марки, изтъркано марката и написано направо евро. Там вече на тези абитации там много бързо преминаха в това. И сега те, които обясняваха, че няма да се случи това нещо в България, че няма такова нещо, просто за мен това бяха едни манипулации и лъжи. Просто трябваше да се каже на народа, каквото се случи в Германия, пък и не само в Германия, аз съм чул, че навсякъде по Европа тая работа е имал. Сега казват, ама това е спекулация. Добре, хубаво, съгласен съм, спекулация, нищо не казвам, но тези, които управляват народа, те не знаят ли, че нашия народ е доста корумпиран и точно по спекулациите. Ако ти не си познаваш населението, то ти не ставаш за политик. Ако ти не си знаел, че ще има спекула, ти начин не ти е там местото. Все едно в една фирма някой управител да не знае състоянието на фирмата, на работниците ми, какъв управител е. За мен лично, ако някой е мислил за народа, ако наистина е мислил за народа и ако наистина искахме да вкараме еврото, така че да бъде без сътресение някакси за нас, когато имаше една дефлация, обратното на инфлация преди около 10 на години, малко повече, знаете, цените бяха почнали да падат, точно тогава ние трябваше да се приравним лева към еврото. Така и така лева не беше хванат и вързан преди това към Deutsche марката. По същия начин трябваше да направим една промяна на нашия лев и на промяна на цените и да си вържим лева за еврото, но към курс 1 към 1, променяйки нашите си цени. И така около 10 на години можеше да свикнем с тези цени, така да се каже. И когато му дойде времето да влезем в еврото, да влезем безболезнено, без спекула, 1 към 1 курс, няма кой как да лъжи тук, то е ясно вече всичко. Ако искахме реално да влезем по този начин, но според мен се целеше и този ефект, защото тези, които правят спекулата, те са обвързани с управляващи. Управляващи много добре го знаят, те пък си измиват ръцете едни на други. Въобще е мижи да те лажим и мисля, че абсолютно никой не мисли за народа. Излизат такива, говорят си ги безкрупулно тези лъжи по телевизиите и сега дори ще правят и цензура на хора, които не са от, така да кажа, в официалния наратив и който така като мене се опитва да даде някаква алтернативна гледна точка, ще бъде забраняван. Ще борят дезинформацията. Най-голямата дезинформация те я пускат. То всеки мислещ човек
гледайки нашите телевизии, големи новините, вижда, че не е по реда си нещата. Нали? Много хора вярваха, но вече много хора не вярват. И относно еврото, да кажем, добре, хубаво. Решили сме в евро, пак казвам. Решили сме в евро. Но имаше толкова много начини тези работи да се направят безболезнено, толкова много години имаме. Пак казвам, едно приравняване към еврото много отдалече, хващане за еврото ще да бъде толкова безболезнено за нас сега това преминаване. А сега дайте търсиме оправдание, защо цените скочили така, скочили онакаеми. След като вие това не може да го предвидите, най-малкото няколко месеца напред не може да предвидите, значи вие не ставате за политиката. Просто си подайте оставките и така. Сега някой ще каже, вън от еврото, какво си, що си. Вижте, ние трябва да гледаме в каква ситуация сме и какво най-доброто можем да направим. Кои сме ние в момента? Имаме ли някакъв гръбнак, някаква сила? Ние сме тотално подчинена държава, тотално омаломощена държава. Ние в момента нямаме никакъв гръбнак, за да заявяваме ясно, конкретно всичко. Ние трябва просто да видим в какво състояние сме, къде се намираме и ако не си вдигнем малко държавата, нямаме право на глас. Няма право на глас. Ние просто сме лъжци, крадци, измамници, не си помагаме един на друг, топиме се. Нали, знаеме приказката за българския казан. Даже има една друга приказка, че когато Господ бил направил земята, нали, решил да направи едно райско кътче и го кръстил България. Нали. Но пък после се замислил, каза, не е справедливо спрямо другите народи. Аре за сметка на това ще сложа там да живеят българите. Нали. Какво да кажа? Не бяхме такива, но такива ни превърнаха. Позволихме да бъдем такива. Аз си спомням времената, когато хората бяха задружни, преди 20 години, примерно, и повече, нали, когато нещо ми е натоварено в колата, спирам колата пред къщи, почвам се мъча, поне 2-3 човека идват и казват, искаш ли помощ? И помагаха. И аз съм бил така, и другите бяха. А сега те гледат и те се смеят и ти правят някакви базици и даже колкото са може да ти е по-тежко. Ами не, промениха ни и ние си заслужаваме тая съдба. Нека се замислим.